Добър вечер на 18 октомври. Вие сте с вечерния бюлетин на Панагюрска информационна агенция. Нека да видим по-важното от последния работен ден за тази седмица. Навършват се 181 години от рождението на бележития панагюрец професор Марин Дринов. Честването на годишнината се състоя днес в къща музей професор Марин Дринов, където на тържествена церемония беше връчена и поименната студентска стипендия на името на професор Марин Дринов. Както вече ви информирахме, тази година неин носител е Натали Калпакова. Кандидатът за кмет на община Панагюрище от БСП Станимир Велчев е отхвърлил поканата за телевизионен дебат, отправен на вчера от кандидатът за кмет на политическа партия ГЕРБ Никола Белишки. Велчев е мотивирал отказа си с невъзможността да отмени или промени планирани и потвърдени срещи с избиратели. Общинските съветници в Стрелча излязоха с декларация, в която опровергават отправените по думите им клевети от кандидатът за втори кметски мандат Стойно Чачов по време на предизборната му кампания. Злоупотребата с доброто име на общинските съветници изисква публично обсъждане на поставените въпроси, за да се ограничат публикациите и твърденията с неверни и клеветнически изявления от страна на кандидата за кмет на община Стрелча господин Стойно Чачов. Във връзка с това излагаме позицията си по засегнатите въпроси и предизборната кампания, изградена върху една мантра – «Общинският съвет ми попречи», се казва в текста. Цялата декларация може да прочетете на познатия ви адрес pia-news.com. Вчера екипи на полицейското управление в Панагюрище проверили къщата на 22-годишен младеж. Вътре било открито неголямо количество суха марихуана. По случая се води полицейско производство под наблюдението на районната прокуратура в Панагюрище. Труп на мъж с неустановена самоличност е открит при пожар в землището на пазарджишкото село Званичево. Трупът е транспортиран за аутопсия в отделението по съдебна медицина в МБАЛ Пазарджик. Предприяти са действия от криминалисти и полицейски инспектори за установяване самоличността на починалия мъж. Първият етап от Висша лига жени по тенис на маса бе изключително оспорван и изпълнен с интересни и продължителни двубои. Престижният турнир се проведе на 15 и 16 октомври в зала Арена Асарел, а домакин бе панагюрския клуб, спортен клуб по тенис на маса Асарел Медет. Нашите момичета в състав Анелия Раленекова, Ненка Накова, Михайла Димова и Кристина Драганова изиграха общо 4 отборни мача, в които успяха да запишат 3 победи и 1 загуба. Това беше по-важното от 18 октомври, уважаеми дами и господа. Разделяме се с пожеланието за спокойна вечер и приятни почивни дни.